сигурност. Всеки един от вас, особено хората по селата, се интересува от това. Поетапно изграждане на видеонаблюдение най-напред в най-невралгичните точки в града и в селата, а след това обхващане на всички квартали, на всички села. С зали при дежурена община, при дежурено районно полицейско управление. Това е свързано и с дигитализирането на общината, защото до всяко едно село ние трябва да закараме високоскоростен интернет. Без това няма как да изградим по селата видеонаблюдение. Изграждане на структура към общината, на второ място, свързано с сигурността, за контрол и превенция по изпълнение на всички общински наредби. Защото сега, като сляза от магистралата и като реша да влизам в града, честно ви казвам, обръщам се на... Даже няма на къде да се обърна главата, за съжаление, от това, което виждам. Това е недопустимо и ние ще работим още в първите дни, за да видите един съвсем друг облик на града. С това приключвам. Това са само няколко пункта върху всеки от тях, всеки един от вас, когато се видим, ще се радвам, ако го допълни. За да може след 30 дни ние да сме достигнали до всеки един човек, той да ни е харесал, да ни е разбрал и в крайна сметка да ни е повярвал. Много ще се радвам, ако в края на тази кампания ние върнем надеждата на черпанлии, а те са ни повярвали. Защото вие, уважаеми съграждани, заслужавате повече.